Привет от мен, Ели Стамова е с вас, констелатор-мотиватор и специалист по терапевтичен педикюр и маникюр. Обявих ви 21-дневен маратон, който ще започне от китайската нова година на 10 февруари. Очаквайте скоро, всеки ден ще правя кратки включвания с различни теми. И защо правя това? Това го правя, защото искам всеки да има успех или да се чувства успял в живота си. Като моята цел е да ви провокирам да направите действия, с които наистина да покажете вашия успех. Ще имам различни тематики и след този маратон ще направя и нещо много интересно. Моята цел е да успеете в дома, да успеете в живота, да успеете в работата, да успеете в любовта. И след като се чувствате успешни, аз съм сигурна, че вашият живот ще потръгне в съвсем различна посока. Всички лайфове ще са на тема как да се мотивираме за действия, какво значи за мен успеха, къде се намирам в моя живот, кой съм аз, как се възприемам и как искам да ме възприемат. Хубаво всеки да застане на своето място и да бъде удовлетворен от живота, от работата, от децата, от любовта и от всичко, което ни заобикаля, защото когато променим гледната точка и начина на реагиране на всяка една ситуация, дори и негативна, ние ще забележим доста промени в положителен аспект. Всички, които имат въпроси, могат да ми пишат отдолу под лайка. Ще отговоря на всеки един и ще се радвам да имаме комуникация, обратна връзка, да ми пишете въпроси или за теми, за които да развия, защото така, когато има взаимност, нещата ще се случат доста по-бързо. Пожелавам ви приятен ден!